И здравейте, хора! Днес ще играем Minecraft паркур. Нека започваме с първото ниво. Не забравяйте да се абонирате и да лайкнете, защото ни трябват 100 абонати. А сега да продължавам. Паднах още на първото, на най-лесното, на едно блокче паднах. Абе... Добре. Ще има рейдж. Абе... Вече е досадно като... Не. Моля, не съм решил как. Съжалявам, тук ще има рейдж. Оп, влизаме в ендо, браво! Добре. Миналия път играхме дропър. Добре, майко, ние сме на блокче от края. Добре. Този свят аз измислих да снимам видео. Добре, точно. Опа, хора, това беше от клипа. Надявам се ви е харесал. Ако ви е харесал, оставете един лайк. И се абонирайте с камбанката, за да стигнем 100 абонати. И от мен, бай-бай.